президента на Република България, господин Румен Радев. Уважаеми професор Йовчев, уважаема госпожо заместник-министър, уважаеми лекари и медицински работници, дами и господа. Събрали сме се, за да споделим резултатите от 2018 година и за да открием, да дадем началото на поредното издание на инициативата Българската коледа. Избрах тази година да го направим точно тук, защото Университетската многопрофилна болница за активно лечение професор доктор Стоян Киркович е едно от водещите лечебни заведения в страната с 135 годишна история. Това е болница, която се гордее със своите специалисти в различни области на здравеопазването. И точно тук, където всяка година се лекуват стотици български деца, нашият призив ще звучи много по-силно. Защото Българската коледа не е просто дарителска кампания. Тя е нещо много повече. Тя ни дава вярата, че живеем в цивилизовано общество, което се гради върху хуманни ценности. Тя сплотява различни социални слоеве. Тя инвестира в нашия най-ценен капитал – здравето на нашите деца. Тя ни дава надежда за бъдещето ни като държава и общество, защото успява да обедини хора с различни професии, образование, социално положение около една обществено значима кауза. Усилията тази година бяха насочени в подкрепа на спасения детски живот. С съпричастността на хиляди добродетелни българи бяха събрани 2 милиона и 600 хиляди лева. Целта на кампанията беше тези средства да се изразходват за последващото продължително лечение и рехабилитация на спасените деца. 700 хиляди лева се изразходват за 505 деца за лечение и рехабилитация. Апаратура се получава в 22 лечебни заведения на стойност 1 790 000 лева. Отчетени са всички възможности да има равномерно разпределение на тези средства на цялата територия на страната. Разбира се, в зависимост от възможностите и натовареността на лечебните заведения, на университетските и многопрофилни болници, на рехабилитационните центрове, на домовете за медико-социални грижи. Радостно е, че вече в много рехабилитационни центрове и страната има най-съвременна апаратура на високотехнологично ниво, която позволява и нашите прекрасни лекари и специалисти да внедряват нови форми и методи за лечение в своята практика. Усилията ни тази година са насочени в помощ на деца с тежки заболявания и увреждания. Да, резултатите от новите медицински технологии и методи стават все по-добри. Но има редица заболявания, където това е недостатъчно. Където трябва едно продължително лечение, където трябва социална подкрепа на децата с тежки заболявания и увреждания и на техните семейства. Това е целта на кампанията, която откриваме. Да се достави нова високотехнологична апаратура и да има една комплексна подкрепа на децата в нужда и на техните семейства. Искам също така да кажа, че за тази благородна инициатива
застанаха хиляди добродетелни българи. Инициаторите, дарителите, медиите, всички хора, които застават и за тази идея и я разпространяват. Но една дарителска кампания има сила тогава, когато хората вярват в нея, когато тя събужда доверие. А това доверие зависи най-вече от хората, които изразходват събраните средства. А тези хора сте вие, лекарите и медицинските работници. Затова искам от името на всички, на съорганизаторите, президентската институция, Българска национална телевизия и Нова телевизия, от името на експертния съвет към Българската Коледа и пациентските организации, да благодаря в ваше лице персонала на болница професор доктор Стоян Киркович, на всички лекари и медицински работници от България, които дават максимум от себе си и за спасяването на живота и за грижата за здравето на нашите деца, които изразходвате средствата по най-добрия начин и които ни давате надеждата, че наистина за нашите деца има светло бъдеще тук, в България. И точно вие ми давате най-голямата надежда, че и тази година кампанията отново ще бъде подкрепена от хиляди добродетелни българи. Че и тази година ние ще се обединим и заедно ще отчетем до година резултати, които ще са допринесли така, че нашите деца да имат още по-добри грижи, техните семейства да имат вяра в българската държава и в българското общество. Благодаря ви, желая ви успех! За вярата и надеждата. За силата на духа. За мечтата. Дарете един лев с SMS на кратък номер 1117. Или с обаждане на номер 0911 17. Българската Коледа.